Здравейте, започва линия Култура от Пловдив. Днес ще видим примери за това как, колкото и силни да са авторството и амбицията ни, понякога и провидението трябва да свърши своята работа, за да усетим кога е точното време, за да се случи нещо. Вижте какви са темите ни днес и ще посрещнем първия ни скъп гост. Венета Маринова, една от жените на ръба, и нейната изложба «Точно време». Не затваряй очи, първият български игрален филм, вдъхновен от православната тематика. В Пловдив започва международният конкурс за музикално, танцово и изобразително изкуство «Орфееви таланти». Да, както разбрахте, Венета Маринова е първият ни гост днес. Знаменита художничка, представила в различни техники, в различни посоки, какви ли не търсения. Сега тя прави изложбата «Точно време» в галерия Мария Луиза в Пловдив. Защо точно време? С това ще я посрещнем сега. Здравейте, радваме се да ви срещнем в студиото ни. Здравейте, благодаря за поканата. Дошло му е времето, на точното време. За това ще си говорим. Как всеки художник със сигурност има силно развито его, силна идея, авторството му да се налага във всяко нещо, но има ли моменти, в които авторството не може да каже своята последна дума? Ами, да ви кажа, при мен обикновено е така. Значи, авторството казва нещо, но после сяда и си мълчи, защото някой друг се шегувам се. Вас лично кое ви наведе към това заглавие «Точно време»? Понеже исках да открия изложбата точно на рождения си ден. Обаче ето пак по някакво неведомо решение избърза датата за откриването. Да. Промени се датата за рождения ден. Точното време стана друго време, но пак нещата си тръгнаха нормално. Всъщност рождения ден беше на 5 февруари. На 5 февруари. Честит рожден ден. Благодаря. Здраве и творчески сполуки ви пожелавам, разбира се. Благодаря. И то е една дата, която може би само жена на ръба може да избере. Не точна годишнина, ами на ръба на годишнината пак. Нали? Да, мисля, че това е по-удачно, поне за мен, защото тия юбилей, който предстои, много тежко, отговорно, задължително. Не е весело така, както по-весело е да го изпреварим малко и да го почакаме. Както изпреварихте самата дата, така и юбилейната годишнина. Да, нещо на прага, нещо на ръба, нали, така, за да Аз така съм се родила на 8 съм и там почти в 9-я, но съм 8 и там съм избързала, така че нещо се случва се нещо с избързването. Когато рисувате картините, обаче не бързате. Сред тези, които виждаме в галерия Мария Луиза, както признавате, някои са първи вариант, други са втори и трети са четвърти вариант. Знаем, че има нещо, което ви кара да надграждате или да оставите нещата до определена посока. Различно е. Обикновено тези, които стават на един дъх и бързо, тях не ги закачам повече, защото те са като изпята песен. Когато не те е затруднявало, когато си го правил с така свободно, фри, тогава остават картините. Обаче обикновено се има нещо, което трябва да се барне, да се донагласи и някоя картина започне ли да ме затруднява, я оставям. Те много художници правят, много колеги правят така. Така ли правят? Да, обръща се към стената и си чака времето. И като и дойде точното време, тя вземе, че стане. Ето го пак точното време. Да. Те много го правят, но май само вие се признавате. Така ли? Не, признават се и другите. Но пък всички изглеждат така, че все едно са направени наистина с спонтанен замах. Това е, задължително е, не знам къде съм го чела. Още като бях млада и го запомних, задължително е да изглежда направена с лекота картината. Може пък аз да съм стигнала до това, не знам, станало ми е като мото. Ако не изглежда с лекота направена и ако е тежка, тя, интересно, зрителя и той хваща това напрежение и тази тежест в картината. Затова гледам, оставям ги да преседят
за да мога да се върна така с свежо ново чувство. Не, и другите колеги правят така. Мисля, че едва ли съм единствена. Не, едва ли, да. Сигурно. Прави впечатление, че определени цветни акценти се редуват през определено пространство. Има някои по-тъмни, някои по-ведри. Това от определени настроения ли е зададено или от период? Периода. Значи някои от картините са преди 3 години правени. Да. Да, може би 4 или 4 са от преди 3 години. А тези, които са в началото, са последните. И пак исках да направя една лека ретроспекция, не юбилейна. Да, това се разбрахме. Прави впечатление вграждането на колажни техники в платната ви. Това знаем, че от доста време ви занимава. Да. Марго Тоджарова ме запали по колажа още 2002 година. Да, тя правеше така наречения симпозиум Арт Колаж доста години подред. Много години го правеше този и стана ми любима техника, защото дава възможност за интерпретации. Аз по принцип не работя така намислено предварително. Да. Затова го харесвам. Като джаз е. Джазираш докато рисуваш с колажа. Да, и някои от вградените партитури са на джаз произведения, други са на класически. Това едва ли има значение, но по някакъв начин подсказва какво ви е вдъхновявало. Занимавали сте се с живопис, с колаж, дървопластика, с перформанс, видеоарт. Знаем, част от няколко пъти споменаваме Жени на ръба. Тази група продължава ли да се дължи на своите автоизяви? Знаем, това са жените от легендарната група Ръб. При нас, аз не искам да ставам говорителка. Но сега така и така сте. Така върви, да. При нас нещата стават много спонтанно и неизмъчено. Точно това им е хубавото. Последният ни проект, съжаление, не знам дали нещо му изтина следата. Бяхме поканени в София, в САМСИ, музея за съвременно изкуство. И концепцията ни беше, заглавието щеше да ни бъде газ, мас, пирони, патрони. Под това мото. Но много се забави с един проект, приемане на проекти. Министерството на културата, докато се намери парите. И мисля, че истина... Тъй като трябва да заключим, ми се струва, че и тук това подсказва, че трябва да си дойде точното време. И този проект се случи. Обикновено и тук идва точното време на това, което правим и което замисляме. Добре, в галерия Мария Лузева в Пловдив. До кога продължава изложбата? Със сигурност 19 февруари. Февруари, забележителна дата. Да. Добре, благодаря много. На добър час ви желаем и за съвсем скорошни, надявам се, нови срещи. Венета Маринова, първи гост в Линия култура. А ние сега продължаваме към следващата ни тема. Тя е свързана с добре известния вече филм на православна тематика